Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Днес темата е женски волейбол. Изключително ми е приятно да кажа добре дошли на старши треньор на Марица Пловдив и селекционер на националния отбор Иван Петков и наставникът на Новака в елита при дамите Пламен Николов. Благодаря ви, че приехте поканата. Добре дошли в нашото студио. Честита баба Марта. Честита баба Марта на вас. Така, предстоят два сблъсъка, първо към госта господин Петков, за купа и за първенство, след много дълъг, бих казал, тежък сезон и много напрегнат. Така, може ли малко вече да намалите оборотите? Еми, първо искам да ви благодаря за поканата. Така, да, за мен е чест да съм гост при вас. Да намалим оборотите? Не. Сега имаме малко така, може да си позволим да поработим в друг режим, да се опитаме, нали, да натоварим малко повече състезателките за заключителната фаза на първенството. Но чак да намалим обороти, няма за къде. Просто трябва да свършим работата до край. Господин Николов, какво да очакваме от тези два двобоя? Знаем, че сте дебютанти в елита. Имате така мотивация срещу най-силния отбор в страната? Ами, най-общо казано, от тези два двобоя най-полезното ще бъде това, че може да се справим срещу модела на женския волейбол клубен в България. Това, което е много добре както за момичетата, така и за мен, да може и състезателките, и аз да си сверим часовниците към какво трябва да се стремим. Ние вече проведохме няколко мача с Марица там от шампионата, класите са различни. Но това няма значение по отношение именно на израстването на състезателките, които са в нашия отбор. Така, господин Петков, какво според вас е нивото на женския волейбол? У нас само 8 отбора. Предполагам, че е риторичен въпрос или нали сте доволен от конкуренцията? И този въпрос ми го задават в последните години много често. Как да кажа, те е коректно, примерно, да давам оценки или по-скоро трябва да се говори винаги позитивно. Определено конкуренцията не е много добра. В смисъл, че не, няма примерно 6-7 конкурентни отбора. Но говоря за нашия отбор. Определено имаме достойни опоненти на нашия отбор. Като последните години винаги отбора на Левски така е бил наш сериозен опонент. Сега Берое. Да. Берое. Нали, не искам да ги изреждам, не искам нито да омалъжавам труда на някои от отборите, нито така да зачеквам тази тема, защото е, много е така, за мен е обемен. Това е един разговор, който трябва да влезем в много-много детайли. Но мисля, че нещата започват да се развиват по един добър начин. Почват така, така не само Берое, нали, така да отбор, който също взима чужденки. Не казвам, че е най-правилното да се играе с чужденки, но е трудно в 21 век, как да кажа, виждаме във всички първенства, в всеки един спорт е така обмема на състезателки е много голям. И така много не се разделят и на чужденки и местни. Започват така да влизат нови отбори като нашия домакин в момента, който ще бъде отбора на Варна. Естествено, всяко начало е трудно, аз съм започвал също така. По-скоро нашия отбор преди доста години беше в същата ситуация. Просто е да всеки един клуб да има своята визия, своята идея, която да изследва. В крайна сметка ние трябва в тази ситуация, която е в България, да всеки клуб да търси начина и идеите, които има, да се развива спрямо своя модел. Ние сме избрали този път, този модел преди близо 8-10 години, вече нямам спомени. Така поставили сме си цели за 5 години напред и сме се опитвали така да ги изпълваме. Крачка по крачка, крачка по крачка, тъй като сме тръгнали от много ниско ниво. Но постепенно, пък с много труд и най-вече с любов, това, което правихме в клуба, успявахме така да реализираме нашите цели. Ние сме горди, който го оценява. Окей, със сигурност има и хора, които нали, не оценяват това, което правиме. Но намират се и такива. Ние просто ги игнорираме, не ги виждаме. Но за нас смело мога да кажа, че това, което успяхме до този момент да направим, е гордост.
Господин Николов, ласкави думи от господин Петков за Перун Варна. Според вас нивото, как го оценявате като опитен специалист? Ами, самото ниво на групата, то просто отборите са на различни нива и то не е една класа, няколко класи в разликата. И нали, в ов план, на общонационален план, аз и миналата година бях направил предложение с Даде втора група. Нали, тук в нашия регион имаше 3-4 отбора, но не се получи. И още моята идея винаги е била, че трябва да има втора група в женския волейбол, където голяма част от клубовите могат да си позволят да участват, защото нивото на състезателките ще съответства на нивото на самата група, на самата конкуренция. Мисля, че един формат от 12 отбора, разделен на две шестици, е по-удачен, нали, да се уеднаквят до някаква степен класата на тия двустранните мачове, да представляват повече интереси. То ще спомогне и за по-доброто израстване на състезателите. Това в градски план, тук в града Марица, съответно град Пловдив е пак модела, който аз се стремя в моя проект да убедя волейболната общественост във Варна, че е правилен. Т.е. един голям град с много клубове много трудно може да развие качествено едно направление, един отбор. Марица го доказаха, че един голям град, те успяват нали, в един клуб да съберат селекцията на децата на едно място. И естествено и селекцията от другите близките градове. Защото правото на юридическото лице във вид на клуб да съществува самостоятелно, до голяма степен разводнява нещата в високото спортно майсторство. Как господин Петков, се върнем преди броени дни, буквално приключи вашето участие в Шампионската лига, групова фаза, оценката ви като цяло? И аз няколко пъти споменах, че за мен е не само за клуба, и тази година успяхме да надградим в европейските турнири. Винаги сме си поставили тази цел следващата година да е по-добра от предходната. Не само с оглед на това, че имаме победа. Най-българския женски волейбол има победа в Шампионската лига. Станахте първи отбор с успех. Но въобще като клуб вече по съвсем различен начин ни приемат, по съвсем различен начин ни играем, по съвсем различен начин чувстваме нещата срещу топ отбори. Това усещането, което нали, трябва да го почувстваш, за да разбереш какво искам да кажа в момента. Казвам го наистина с чиста съвест, че вече нашия отбор в Европа, топ отборите ни приемат на много по-сериозно. Много по-трудно беше и преди 3 години, по различен начин чувствахме, играехме. До някаква степен така надграждаме и като стезатели, но изграждаме и менталитет, което това е важно. Така го чувствам. Този ред на мисли, да, къде се намираме, ако сверим часовниците с европейски елит? Еми, как да ви кажа? Има 6-7-8 отбора, които трудно може да се конкурираме с тях. Има 3 турски отбора, плюс италиански, плюс... Щеш връзки, 2 отбора, но аз мисля, че всякъде другаде може да играем с... Защото след тези отбори, отбор на Штутгарт го слагам след тях в момента, с тази селекция, която определено имат двата германски отбора, които играха в Шампионска лига. И слагам определено след тези 2 отбора. След тази група от 7-8 отбора. Ние играем добре с тях. Ние доста недобре. Ние побеждаваме в контролни мачове, които играем, но все пак това са тренировъчни мачове, които не може да дадат същия заряд и чисто като психология е много по-различно. Но определено Марица е правилен път, ако може да се запази и да продължаваме да го вървим този път и имаме силите да го поддържаме, нещата са добре. Но всичко вече зависи дали ще успяваме да го поддържаме това, защото наистина там, където сме тръгнали и това, което правим е, се сблъскаме с отбори, които за мен е чисто финансово са много-много над нас, но... Бюджетите, ако ги сравняваме, колко пъти така биха? Долу горе. Зависи с кой. Ами, примерно с Вакъфбанк. Там не може да сравняваме. Добре, с Безие, примерно, и с Штутгарт, ако сравним. Доста. Голяма е разлика. Доста пъти. Особено също от гарта, доста пъти.
БС Безие също е, разликата е голяма, но Штутгарт е още по-голяма. Много е голяма разликата. Казвам, ние... Но, вижте, не винаги определящо са парите. Да. Но финансово, нали, това ти дава шанс да работиш. Ние наистина все още успяваме да имаме добри състезатели български в нашия отбор, което до някаква степен ни облегчава. Но, пак казвам, определено финансовата разлика между клубовете си дава и разликата и в играта на моменти. Вижте, ние играеме добър волейбол срещу Штутгарт. Два мача, които те не можаха да надиграят нашия отбор. Ние близо до нивото, но в края, нали, класата си дава отражение. Отборът на Штутгарт побеждава. Но пак казвам, чисто спортно-технически може да ги разглеждаме нещата. Аз като треньор мога да намеря проблемите, намираме проблемите, защо сме загубили, но в крайна сметка по-квалитетният отбор, къвто в момента на отбор на Штутгарт, той побеждава. Пак казвам, ние наистина играхме добър волейбол, нашите момичета се справиха добре, много добре. Да. Но за да влезем, например, на тяхното место, да влезем в следващата фаза на Шампионска лига, се искат и още други неща, според мен. За край на първия гейм ли съжалявате най-много за мача Штутгарт или? Не. Къде е нормално да загубиш такъв гейм? Въобще, те целият матч и двата матча бяха идентични. Двата матча, които ги изиграха също тих, бяха идентични. Си изключая първия гейм, който започнахме в Штутгарт. Другите сетове бяха по един и същи начин и развоя на матча те бяха идентични, но това е волята на съдбата сега в спорта. И в този живот е така сега. Трябва да има равновесие. Така е преценила съдбата, така се е случило. Пак казвам, в крайна сметка се е случило закономерното за мен. Да победи отбора на Штутгарт. Без да се подценявам по никакъв начин. Аз съм човек, който да е максималист, търси максимума винаги. Нали, след като са отминали емоциите, отминал адреналина е паднал, може да си кажем тук пред вас каква е ситуацията. А можехме ли да победим Безие там? Да. Това беше... Вижте, ние реално можехме в тази група да малко по-добре да се представим. Поне три сигурност, поне още две. Не, те можеше и да... Реално можехме да си разменим местата и с Штутгарт, казвам между нас. Но... Пак казвам, това е волята на жребия на съдбата, тъй като ние по първия матч го трябваше да го играем с отбора на Безие като гости. Ние бяхме точно на две седмици събрани, тъй като ние направихме нов отбор. Ние имахме реално 9 нови. 9 нови стезателки за един отбор е прекалено много. Прекалено много в един момент, който не че аз съм отсъствал като треньор, съм бил ангажиран с национален отбор, се върнах в един много късен етап. Това го имало при всички случаи и в другите отбори. Националните създателки се върнаха късно навсякъде, но чужденките дойдоха късно. При нас дойдоха чужденки, които примерно Холстън, тя е състезател, който е след операция. След операция, която трябваше време, поне 2 месеца след като дойде, тя все още влиза в ритъм. Виждате, тя всеки един матч дига нивото. Сирич иска да кажа, че етапът, в който трябваше да играем с Безие, беше неподходящия за нас. Първи матч и въобще ние не изглеждахме като отбор. След това матч, който го изиграхме с Вакъв банк, след един месец след това, беше по коренно различен начин. Ако само тези два матча бяха по обратния ред, да. Първо с Вакъв банк, това са едни разсъждения, които, пак казвам, никой не може да каже дали щяло да се случи или няма да се случи. Може би тогава нещата могат да излежат по малко по-различен начин, но пак казвам, закономерното класиране, Штутгарт да продължи във втората фаза, това е най-реалното, което може да се случи. А Штутгарт, нали, първо тези отбори, които ги задмина като втори отбори от другите групи, за мен Штутгарт наистина абсолютно заслужено мина в следващата фаза. Сега, дали ние сме трябвало да бъдем трети или четвърти с Безие, това вече е друг въпрос. Но сме трети. Да, не само. Ние оставяме отбори в общото класиране след нас. С по една победа завършат отбори като шампиона на Полша, като шампиона на Румъния, където имат 5 пъти по-големи бюджети от нас.
Така че да ги положително на това трето място. Не, само тях споменавате. Са много други отбори, други, защото ние изпреварихме доста отбори. Мисля, че затова казвам, че тази годишното ни участие е една стъпка нагоре съвнение с миналата година. Да не кажа и две. Предполагам, до година ще надграждате още повече. Или още далеко? Далече. Господин Николов, каква роля изиграва така, като Бялата лястовица Марица в нашия волейбол с това участие в Шампионската лига? Предполагам, като ракетоносител така действа на останалите. Ами, ролята е проста. Тя стимулира останалите клубове да се мъчат да създадат условия, развитие за създаването на такъв отбор, който също да участва в такъв формат. Моята идея и нали, като проект, като мечта е точно така, че в един момент Варна трябва да се върне на международната сцена. Не знам, по мой спомен, последно Варна в ролята си на женски отбор на Черноморие играеше в Шампионска лига, но това беше, може би, около 90-те години. Доста удобно. Нали, да, по-още. И от тогава нали, женския волейбол в града е на много ниско ниво, макар че имаме всички условия. От страна на имаме спортно училище, лицето на Дворец на културата и спорта, имаме спортна база, с която разполагаме. Града е достатъчно актуален нали, за създаването на такъв отбор. И вече схемата за намиране на добри специалисти, естествено и финансиране е по-трудната. Аз мисля, че, както казахме за Марица, вие също мислите дългосрочен план и след няколко години да оберете плодовете като тях. Всеки един треньор, той се стреми основно към първото място. В принцип, но това е заложено във всеки един треньор. Нали, той иначе няма да бъде треньор, ако той иска да е постоянно трети. Просто няма да се занимава с това нещо. Естествено и при мен е така, също искам в един момент да съм първи, в един момент да се боря за първото място и нали, дай Боже да го постигна. И естествено на различни нива. За мен сега Иван постигна много голяма част от това, което един треньор може да си мечта. Той е треньор на националния отбор, треньор на отбора шампион, участник в Шампионска лига. Естествено това води до нови и до нови лични стимули като развитие. Тук говоря като треньорско развитие. Значи, клубното развитие е по-друго, то е по-трудно, защото ето сега, коментарът е ясен, че финансите, колкото и добри условия да създадеш, колкото и добри кадри да имаш, за да реализират нивото на състезателите, ако нямаш и финансирането, е много трудно да бъдеш конкурентоспособен. Защото на практика какво се получава? Ние техниката я градим, физиката я градим, тактиката я копираме и я градим. В един момент, когато трябва да направиш селекцията, да събереш състезатели, които имат хъса и трудолюбието да са номер едно и при 25 равен да ни я сбъркат, там вече се чувства нивото. Но тия състезатели са скъпи. Да. Аз ви благодаря. След кратка рекламна пауза продължаваме с втората част на Спортна седмица. Така, уважаеми зрители, продължаваме с втората част на днешното издание на Спортна седмица. Темата е женски волейбол. Мои гости са Иван Петков, треньор на националния отбор на Марица Пловдив и Пламен Николов на Перун Варна. След като разискахме първата част, родното първенство и Шампионската лига, все пак да приключим, господин Петков, вече сме на така на след Шампионска лига. Дубъл ли пак ви остава сега като цел да завършим с родния? Да, определено ние имаме. Това са ни целите, които общо взето са задължителни за нас. Да имаме късмет, щастието да реализираме тези наши цели. Естествено, трябва да се потрудим доста. Така много добре да си планираме периода от тук до края на първенството. Господин Николов, вашата цел? Предполагаме обиграване за първи сезон в елита. Значи, аз си поставих задачата, че групата от момичета, които съставляват така наречения женски отбор на Перун, трябва да изиграе в порядъка на около 30 календарни матча, т.е. които не са приятелски, а календарни, къде да се чувства нали, точно това, което каза Иван, ситуацията на матча, в който има напрежение. А то е именно когато има съдия, когато има публика, когато нещата са в по-друго психологическо естество. Аз мисля, че ще успея. Мисля, че ще успея, защото мачовете, които направихме и ни остават да направим, долу-горе около 18-20 мача направим. Другото, всички състезателки, те основно отбора е девически основно, ще участвам и в шампионата на държавните шампионати на девическите първенства в младша и старша възраст. И мисля, че ще се доближа до тия 30 мача, които смятам, че
Те са минимума, който трябва да дадат израстването на един състезател. Преди малко споменахте, че много отдавна Черно море не е играл в европейски отбор. Имаше така на друга така, фойерверк, енерджи. Спартак Варна преди 2 години започна, но се отказа. В смисъл, притеснявате ли си от подобно така, развитие на нещата или сте го обмислили добре като проект? Ами, за съжаление, това е статистиката във Варна. Значи, след разпадането на женския волейбол в Черно море, когато тогава и финансирането си беше държавно, естествено, по това време. След тогава в създаването на многото клубове ни дава възможност за изграждането на един клуб, който действително да бъде подпомаган и от общината, защото когато има няколко клуба в града, естествено, когато общината трябва да насочи някакво финансово подпомагане, тя много просто казва, да, но вие сте 5 клуба и на кого да помогнем повече и кое е по-правилното. Естествено, това е неработеща схема за високото спортно майсторство. Това е схема много добра за спорта, за масовия спорт, за масовия волейбол. Нали, моята цел не е такава и ако действително се умеем нали, да концентрираме волейболната общественост на Варна на едно място, аз мисля, че това е постижимо. Надявам се да е така. Господин Петков, все пак ще изпълня случая, че сте и селекционер на националния отбор. Предстои така много важна, бих казал, голям форум. Какво да очакваме сега? Далеко още все пак Европейското първенство, но попаднахме в група с, бих казал, доста сериозни отбори. Все пак очакванията, макар че далеко предполагам, че мислите вече, въртят ви с схемите в главата. Да, аз като план за подготовка, нали, като календар, съм готов отдавна. Групата как ще я коментирате? Групата... Тежка е, то е ясно, че е тежка. Като че ли пак с най-силните мачове започваме с Франция, след това и с Сърбия, с Турция и по-лесните, поне според мен, срещу Гърция и Финландия, но там няма лесно. На такова първенство. Вижте, определено на един такъв форум няма лесни мачове. Това със сигурност е така. Въпросът е, че наистина и на основното първенство сега се падаме в тежка група, но това е волята на жребия. Волята на жребия не мога да коментираме. Това са реалностите, съобразяваме с това. Сега дали ще съжаляваме или и да съжаляваме, няма кой да ни помогне, така че трябва да се справим в тази ситуация. Определено на основното първенство беше един трамплин за този отбор. Мисля, че но не само достойно представяне, взехме един такъв добър максимум и едно самочувствие на момичета. От тук седне е важно по какъв начин, как ние ще, как да кажа, да ме разберете правилното, трябва да постоянно да се опитваме да вкараме нови и нови имена в отбора, да даваме шанси на млади, по-млади момичета, да създаваме по-добра конкуренция. Вие го правите сега? Да, но трябва да продължим тази стъпка. Другия въпрос е дали няма да обвинят, че дали сте избрали най-доброто за първенството и някои от по-опитните оставате извън борда. Вие си носите отговорността все пак. Аз мисля, че то няма как да сгрешиш много в избора. Да, нямаме такъв избор като другите държави. Така че това, което е в националния отбор, мисля, че ще бъде най-доброто. И пак казвам, всичко трябва да бъде съобразено и с бъдещето. За мен ние трябва да градим бъдещето, което в един момент да даде резултати. А дали ще бъде с мен или без мен, въпросът е наистина да си поставят добри основи. Това е без коментар. Наистина, ние лошото е, че лошо в кавички го казвам, затова се борихме да участваме в VNL, но там сме в тази група на челнич отборите, които трябва да се борят за своето участие всяка една година, за следващата година. Но VNL ни дава нивото на тези мачове, които търсихме си, топ отборите. Там, където се изгражда менталитет, където се изгражда характер. Тоест там не е мястото в момента. Където да се сравняваме с другите отбори, да градиме нашата игра спрямо нивото. И аз мисля, че това е един много, много голям плюс за нас, че участваме там. Въпросът е, че наистина трябва да се защитим местото. Определено тази година ще дам шанс на така по-млади момичета, които в един момент така да почувстват, да видим докъде са готови да стигнат, така да дадем шанс на една добра реализация при тях, ще дадем шанс на още едни по-млади момичета, които паралелно да работят с основната група, така да в едно бъдеще, близко бъдеще да дадат своя принос, да влезнат в националния отбор. Мисля, че стратегията ни е правилна. Въпросът е да имаме силите и увереността, че това, което правим, е правилно. За сега миналата година ни дава това самочувствие, че пътя е правилен. От тук насетне, наистина,
трябва да си продължим ангажиментите и работата. Работа е много, работа е сериозна, отговорността е голяма, но аз никой не съм коментирал отговорност, тъй като в крайна сметка човек трябва да си поеме бремето. Имаме и олимпийска квалификация. Също да, много важно. Олимпийска квалификация, която наистина, ако кажа, че е трудна, пак се повтарям, става банално. Но си е така? Но е, така е. Няма как да отидеш на олимпийска квалификация срещу лесен съперник. Определено по-големия шанс е от международната квалификация, тъй като след това континенталната става доста трудна. Още по-трудна. Става като финална шестица на европейско първенство. Но умерени оптимисти ли трябва да бъдем? Естествено. Пак казвам, пътя, който го поехме миналата година, е доста тежък. Сега. И ние влезнахме там. Тогава, нали, всички казахме, там ни е местото. Влезнахме, изпълнихме тези задачи, показахме, че този отбор има бъдеще. Тук насетне ние трябва да продължим да го надграждаме. Пак казах, надграждането трябва да бъде свързано и наистина реално с да влиза и свежа кръв, да влизат и други хора, да има една взаимозаменяемост, защото в момента в световния волейбол нещата са много тежки за националните състезателки. Значи те изиграват по много тежък сезон, по 80 мача, които няма как един състезател в продължение вече на 10 години да се успява да се поддържа на такова ниво. Колкото е добро възстановяване, да има просто. А отговорностите към националния отбор са големи. Ето пак казвам, едно е да сега примерно другите отбори, които са в VNL, си изключавам тази група, която 4 отбора, които сме ние, на тях е по-лесно. Те могат да си позволят, примерно, да не търсят добри резултати. Да. Докато при нас ние трябва да си пазим местото там. Нали, за нас е малко по-тежко, но такава е ситуацията сега тук. Такива са реалности. Абсолютно. Но ние трябва наистина да направим една по-широка група. Сега е много трудно в този момент, но говоря за близко бъдеще, по-широка група от състезателки, да бъде по-голям избор, за да могат да бъдат взаимозаменяеми. И наистина на сериозните форуми, те всички форуми са сериозни, но когато дойде на основно европейско първенство, наистина избора да бъде по-широк и конкуренцията да бъде по-голяма, за да наистина да се търсят и добри резултати. Аз съм сигурен, че ще ги постигнем и за финал. При Варна, европейска столица на спорта, 2019, предстои лято, плажен волейбол. Знам, че господин Николов е носта навътре в тази част. Какво да очакваме от този сезон от плажния волейбол? Марица, знам, че също има принос в този спорт. Има съседателки от Марица Пловдив, които участват в плажния волейбол. Плажният волейбол в България, то е изцяло зависим от класическия волейбол. Обикновено състезателките, които участват в турнирите, които могат да дадат и някакво качество и ниво на турнирите, те са основно състезателки, които участват и в зала. Почти нямаме състезателки, които професионално да се занимават с плажен волейбол целогодишно. Първото по липса на зимни бази в България и второто по липсата на стратегия на федерацията и на комисията плажен волейбол към развитието на този спорт. Предполагам, с вашето влизане ще се размърдат нещата? Аз отдавна съм влязал в плажния волейбол, нещата въобще не се размърдат, стават по-зле. В интерес на истината. Нека завършим нещо оптимистично, все пак. Но се надявам се, че за следващата година нещата ще са по-добре, че ще има по-добро финансиране държавно, основно държавно към плажния волейбол. Там схемата е много близка до тази на тениса и всичко зависи от... Все пак трябва да се даде някаква основа, за да може да се изградят състезатели, които в един момент да се борят за влизане на олимпиада. Значи, там схемата е проста. Аз за себе си съм дълбоко убеден, че една двойка, добре организирана, добре мотивирана, нейният път до олимпиада е по-лесен, отколкото на един национален отбор от 14 човека. Аз ви благодаря за това участие. На господин Петков пожелавам успех за дубъл, на господин Николов също в утвърждаването на Перун в елита. Надявам се, че пак ще имате поводи да ни гостувате. И то хубави поводи. Уважаеми зрители, това беше всичко в днешното издание на Спортна седмица. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.